Определеният от Министерството на образованието и науката план прием след 7-ми клас в област Кърджали е с 5 паралелки по-малко от миналогодишните. От реализирани през миналата учебна година 53 паралелки, тази година Министерството на образованието като целеви стойности ни зададе 46 паралелки. Достатъчно аргументирано и така убедително успяхме да защитим на ниво Министерство да ни бъдат разрешени още две паралелки. Това са две професионални паралелки. Едната е професионална паралелка в средно училище Петко Рачев Славейков и другата е професионална паралелка в професионална гимназия по селско и горско стопанство. Причината е, че завършващите тази година седмокласници са с около 160 по-малко. За съжаление, децата намаляват и наистина това е основната причина за намаляне брой на паралелките. Чисто демографски са причините. Наблюдавайки броя на учениците в следващите випуски, виждаме един лек спад наистина, но като 160 ученици по-малко тази година, не сме имали такъв спад, такава разлика към момента. В същото време Регионалното управление по образованието в Кърджали трябва да увеличи броя на професионалните паралелки за сметка на профилираните. Към момента ние сме с областите Смолен, София град и мисля, че Шумен беше на последно място. Ние бяхме до сега около 34-5% професия спрямо профил. Така заложените тази година паралелки, ние се надяваме да постигнем 43,75% професионално образование към 56,25% профилирано. В тази връзка са проведени срещи с представители на бизнеса с идеята да си взаимодействат с професионалните гимназии под формата на дуално обучение.